Казвам се Стефан. Това ми е първа презентация пред хора трезвен, между другото. Не е много трезвен, значи. Много трудно е, между другото. Сигурно. Само да се свържа и с интернет. Ще се разводим? Да. Чуш. Да, виждате, предполагам. Значи аз днес ще ви разкажа за Deep Web, за Tor, за Silk Road и за User Anonymity, или как да сме анонимни в интернет. Доста... Само, че това не е паролата, която ми казаха. Чакайте само. Извинявай, паролата, как беше? Искаш да ти кажа. Колко? Четири. 4-0, ама са разбъркани. Това не става сигурно. Да ти га вери подрете, ма. Не. Не е 4-0. Не са разбъркани. Пишеш на кирилица. На латиница 4-0. Еми не, това аз по принцип съм отворил линковете, мога и без интернет. Какво ще да по-интересно? Да, моят интернет. Добре, дай ми го. Трябва да се видим колкото ги е Wi-Fi. Аз имам няма проблеми. Не, пусна се на мрежа, която се казва Vivacom 3G Wi-Fi. Има е, да. Да, но той ще си пане, той е баш. Сега се свързвам. Трябва, пише бъде. Да, той е на мрежа там. Иска ли код? Чакай сега, зарежда. Да, иска код, да. 0-0. Да. Задъхно така, 8-3. Да. 4-4. Да. 9-6. Да. Само да помоля. 0-0. 2-0. Значи 0-0-8-3-4-4-9-6, така ли? Да, само да помоля, ако може никой да не се закачва, защото ще падне скоростта много. Така, значи ще започвам аз да не губим време. Сигурно ви се спи вече. Кой е Deep Web? Значи... Може да се цъкам върху. Значи Deep Web, по принцип, е мрежата, т.е. интернета, който другите търсачки, примерно Google, Bing, не хващат. И най-интересното е, че 96% от информацията, която я има в интернет, не може да се достъпи с обикновените търсачки поради различни причини. По принцип, Deep Web се използва за сайтове с незаконно съдържание, за твърде неморални сайтове, от които има и много лоши. Има огромна информация в тази мрежа, която после ще ви покажа как може да достъпите, да достигнете, да влизате вътре, да сърфирате. Може да имате проблеми с полицията, но мисля, че всичко ще е точно. Да. Добре, аз ще ви покажа как да сте анонимен цяло. В смисъл, в интернет има начин да бъдеш анонимен, много е лесно, но нека да стигнем и до там. Така, общо взето на тази мрежа има над 50 000 екстремистски сайта. Военните си комуникират изцяло там. В принцип, тази мрежа Deep Web е създадена точно от правителствата на Америка и на Швеция. Те са финансирали тази мрежа, за да може криптирано и по-сигурно и недостъпно да си комуникират и да си съхраняват данните там. По принцип има много интересни сайтове, освен че има и ужасни сайтове там, сещате се какви. После ще ви разкажа и за тях, за един по-специален сайт Silk Road и какво става с него. Как се развива, как ФБР хващат това, който го е създал, как го създават няколко човека на PHP и с тия неща могат да стават, освен магии, освен че може да си намерите работа, може да направите и страшни порази с тия неща, които виждате там, като езици. Така, добре, нека да продължа сега с това как да достъпим тази мрежа. В смисъл, за да достъпим тази мрежа, най-хубаво да използваме Tor. Какво е Tor? Значи Tor позволява анонимност онлайн. Значи това не е 100% сигурно, но е изключително трудно за пробиване все още, понеже е спонсорирано от хиляди хора. И не само хора, и правителства в цял свят. И практически е разработено страшно добре. Възможно е някой да бъде пробит през Tor, но това е изключително трудно и енергоемко. Защо е важна анонимността? Понеже има хора, които не искат всякакви хора да могат да виждат какво правят те, откъде влизат, в кой сайт. Не искат да бъдат проследявани. Също така,
Както знаете, Google, Facebook и големите сайтове YouTube ни използват за маркетинг, за селс. Те продават чрез нас, те продават нашите данни. Какво ще ви разкажа и за това? Аз това нещо фактически и с още няколко сайта, които са алтернативи на Google, на Gmail, който наскоро, между другото, Gmail беше, Gmail на Capital.bg беше пробит тия дни, жесток скандал, понеже бяха обсъждали някаква статия за БСП, а пък в момента правителството не харесва Иво Прокопиев и Capital като цяло и общо взето някой ме хакнал от Gmail-а, но има един друг мейл, нека да започна направо да ви говоря, HushMail. Значи той имейл не ви изпраща информацията, която Google по принцип събира за вас на трети лица. Изключително сигурен е, криптиран е, с криптирани връзки. По принцип Tor как работи и защо е толкова трудно да бъде хванат с Tor. Значи, по принцип има много интересни статии и в български сайтове като bivol.bg, как да комуникираме анонимно с Tor. Но както може да видите, освен че е много лесен за инсталиране и няма да го правя, понеже наистина отнема 2 минути, влизате в Tor Project и може да се ориентирате сами. По принцип, връзката, която вие правите с интернет през Tor, минава през още 4 компютъра, като всеки компютър, т.е. вие се свързвате с друг топ Tor юзър, той с трети. Третия юзър помни връзката само към втория и фактически вие сте непроследяем. Освен това ви се сменя IP-то всеки път. В самия сайт Tor има доста добър гайд, как да направите така, че Tor наистина да работи и практически няма някой, който, освен ако не правите някакви скандални неща, както ще ви разкажа след малко, както е правил Рос Улбрихт и после имал проблеми с ФБР. Освен ако не правите някакви такива неща, няма как да ви хванат, просто няма да се занимават с вас, защото прекалено много ресурси ще им трябва. Има тук някои гайдове в самия сайт на Tor Project, всичко там може да видите. Какво трябва да правите и какво трябва да избягвате, ако искате да сте наистина анонимен в мрежата. Така, сега ще ви дам един сайт, т.е. аз ви давах алтернатива на HushMail, която е непроследяема и се изтрива цялата комуникация. Тя се пази на специални серверите, но по принцип е криптиран и е много по-сигурен от Gmail. Също Google си има вече алтернатива. Много хора намразиха Google заради това, че използва маркетинг информацията за ползвателите си през Gmail, през Google+, през Google. Пази всичко за това, който го използва като цяло. И тук съм отворил един линк. Примерно търсите херпес. И както виждате, вашия айтем е изпратен към този сайт, който намирате и след това с вашия браузър и т.е. информацията за вашия компютър и за вас бива изпратена и може да бъдете идентифициран уникално. Но с какво още става? Като влезете в такъв сайт, по принцип Google търгува с информацията за вас. Съответно това, което сте търсили, както виждате, примерно за херпес, веднага се изпраща на трети лица тази информация, някакви хора, корпорации, които продават лекарства против херпес, имат вашата информация. Освен това, след това, да, както виждате, може да бъде продаден профила ви, да, може, общо взето, и освен това Google запаметява вашите търсения, което може да бъде много притеснително. Google ги запазва, те имат изключително силна база данни, най-добрата търсачка, техните алгоритми са най-добрите, много добре знаете. Така, и след това може легално да бъдат реквестнати, както и през Facebook. После ще ви кажа две неща за Facebook. Така, и както и виждате, че лош employee може да си направи шегичка с вас. Нали, съм трудно, но в крайна сметка даже може да бъде хакнат Google. Така, и за това този сайт DuckDuckGo, това е такава търсачка специална, която доби популярност в последните години. Точно много хора, които не искаха това, което не им харесва в Google да продължава, и използват. Така че тук може да я видите, да разгледате, ако ви е интересно. Как се изписвам? DuckDuckGo. DuckDuckGo. Точка какво и така е? Не, ти като си я напишеш, така и ще ти изкочи. В смисъл и след това се штракаш на първия линк. Тук може да търсите непроследяемо, няма никаква информация да се събира за вас, понеже няма много време. Ще продължа нататък за Deep Web, един много интересен сайт. Казва се Silk Road. Какво има на този сайт? Той не е единствения в Deep Web.
какво се продава на този сайт? Наркотици, примерно, тракнати кредитни карти с информация за минове. Значи продават си и оръжия, всякакви незаконни, нелегални неща. Росо Брихте е създателя на този сайт и той е добил популярност 2011, бил един от първите. Значи това са няколко PHP девелопера, които са го създали. Създали са бизнес за милиони долари и са изкарали луди пари от комисиони, понеже продавачите са се свързвали пак криптирано чрез Tor и просто е било невъзможно да се толкова хиляди юзери да се намерят чрез този сайт Silk Road, където са се продавали с всякакви такива незаконни неща. Ето ще ви покажа сайта как е изглеждал. Така, общо взето, виждате, това е сайта, после ФБР го разбиват, понеже Рос Уберих е бил изключително интелигентен и е търсил хора да му развиват сайта в Stack Overflow, използвайки истинския си Google имейл. И те са му видели името. Изключително интелигентен, направиш бизнес незаконен за милиони, изкараш милиони през биткоин. Виждам, че има презентация за биткоин, няма да влизам в детайли, това е анонимна транзакция. В интернет се използва много, но колегата... Нормалното платежно средство. Да, ще влезе в детайли. Бяло, кафяло и други. Да. Всичко може да си купиш нелегално, а най-интересното е, че този човек, Рос Улбрихт, сега ще го видите как изглежда. Това не е задение. Значи този човек е бил заплашван, че хакери, понеже хакери му пробиват сайта и бизнеса за милиони, понеже всичко е било недосегаемо, нищо не са могли да им направят заради криптираните връзки чрез Tor и DeepWeb, това е този човек. Обаче някакви хакери все пак пробиват и го заплашват, че ще изнесат информация на ФБР, ако не им плати 500 000 долара. И това между другото е абсолютно така, може да гледате един клип в YouTube, има специален за Silk Road, много интересен, няма ли за детайли. Той си поръчва през DeepWeb убийци и убиват тия хора, смисъл, и това може да поръчва. DeepWeb няма нещо незаконно, което да не може да се намери, каквото си поискате. Може сигурно на това да се... И какво става, как го хващат? Значи използва си истинския имейл, прави няколко теми в Stack Overflow, как да свържат Tor Script Service с Curl in PHP. Тук, който го интересува, който разбира от PHP, може да погледне повече. Да, също е направил такъв смисъл, питал е как да разрушава сесиите, за да не се запазват юзерите, детайлите им, нали, защото юзерите все пак са имало много такива дилъри, които са продавали дрогата, но обикновените юзери са били по-притеснени да не би ФБР и като цяло службите да стигнат до техните адреси, което не се е получило. Както и да е, най-якото, нали, е, че ФБР разбиват този сайт, който е бил създаден от няколко PHP девелопера. 2 години по-късно и ФБР едва ли не е голямата работа, това гърми във всички там медии, за хората, които се интересуват. Междувременно още 10 такива сайта са направени от по 5 PHP програмиста, няма проблеми. В смисъл, да. Общо след те са разбили един сайт, обаче те първо е започнало да се развива това нещо. Ами, ако ни затрябва нещо, друго, убийци... Всичко има там смисъл. Ама не жиги, не са. Ами, значи има... Сега ще ви кажа един... Много е добър, често пазарувам от там. Казва се Black Market Reloaded, може да го разгледате пак с Tor като влезете. Просто да видите за какво става. Добре, влизам във Tor и какъв е адрес след това? Ами, значи първо ще напишеш, аз нямам много батерия обаче. Не го отваряш, не няма си инструмент. Е, покажи, поръчай по едно, бяло поле, нещо дори. Значи има гайди в обикновения уеб. Ето виждате, от тук само трябва да следвате гайда и може да влезете, нали? Все пак имайте. Но предполагам, че България, в смисъл България, да. Мога да ви кажа, че ГДБОП веднъж хванаха този Борислав Манов в читанката. Така че може да се засилят някои да хванат. Много трудно, много трудно. През Tor много трудно. Така, какво исках да кажа за Фейсбук? Едно лично мнение, с което никой не ангажирам.
минуси на Фейсбук, ще започна с минусите. Така, това е другата картинка, да не изкочи нещо лошо, което не трябва. Така, минуси на Фейсбук. Имах Фейсбук, изтрих го. Защо го изтрих? Защото ми губеше много време. Аз предполагам, че и вие сте имали такъв проблем. Влизаш за едно и зацикляш, почваш да гледаш снимки и да си губиш времето. А времето е най-ценният ресурс, който разполагаме. Мисля, че това го всеки, на всеки му е ясно, защото годините си минават. Губих много време. Губих време. Да, добре, свършвам последно, нали? Минуси на Фейсбук. Много време губи, освен това всичко се запазва, но и не трудно може да бъде хакнат. А има хора, които са много така пояснителни във Фейсбук и си казват всичко. Не е много добра идея, защото ако някой ви го хакне, ще знае всичко за вас, а това може да не е хубаво, нали? Плюсове на Фейсбук. Значи, ако имаш, примерно, софтуерен университет, Фейсбук е идеален на тул за маркетинг, за селс, за комуникейшн. За спамари. За спамари, да. Мисълта ми е, че, примерно, ако имаш фирма или такъв университет, като софтуерен университет, или...